Малко източно. Леко ляво, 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 ляво. Идва, дори е малко по-чело. Като го усетиш, го има. Има го. Много ниско над хотела. Дясно. Още малко. Готова, стоп. Не развивай повече. Аз още къде бях и беше ясно на края това. Да, има време, те или иначе чакаме начало. До Етовско ще може да се взема нататък. Ето човек го Бе, не, тя с въжето може. Тя с въжето като се вържи, предстои ще слезе. Що има въжи? Ама човек действа по сигнално. не може да стигне до дебелото. Тото е проблема, че е на тънко. И е вързана. Аз не дам да се развържи. Развържи ли се, може да падне. Караме още едно звено и да спрем по-нагоре. Има поне метър 60-70 до плана. Дали ще му е лесно? Да. Аз нищо не правя, той вече там бето и там. Аз съм. Отпусти го. Стафан. Те вода са ръча. Жорка, осигуровката, нейната за какво е? Замета на осмица баска, просто ако падне да не се такова. При стоманеното въже е вашето, ако само питаш на дървото. Това ли питаш? Сложил си основа ли? А? Закачена е ли за сериозна основа? Да, на вашето стоманеното въже. Стоманеното ви ринг, бе, батко. Добре. Малко си горява си изие. Да. Почвам спускане. Давай. Ай. Когато кажеш, пускам. Мани се. Ала, пусти ти бабничко. Така добре ли? Моля? Така добре ли? Перфектно е продукт. Не е червено. Не мога да... Това. Да, продължаваме. Чакай, пускам. Аз само го притежам. Славянски давайте. Ами тя трябва с нейната тежест. Тя е лека. Айде, имам 5 метра спуснато. Как се? Супер. Всичко е наред. Обаче Давайте ви момчета. Пускаме, ба трябва тя да опъва с тежест.
Както ти харесва така. Добре. Това бялото въже е под краката ли ти? Да. Пусни го да не ти е под краката. Измести от него, да. Да не се търка в тебе. Това ти беше работа. Да. Това се чудех какво е. Ако ти блещиш, аз спра лампата. Да, къде отива? Само я предупредите да я видите. Да. Избутай се малко там. Аз ще придържам стомата да ни я пусне да не удари някой. Добре, добре. Добре, тя може да се липне. Леко не само там. Има един чатал. Тя го мина. Сега се. Да. Краката. Сега отдолу имаш стълба. Стълба имаш. Да, крака да ти влезе вътре. Добре. Не я използвай, ще те пусна Не използвай, да, направо да пускай. Добре. Просто Избутай се ли? Някъде запря, Георги. на моята осигуровка чакам да кажа. Давай, отпускай. Въобще да ни я ползва. Не, не. Не. Не я ползва. Георги, справя се. Прав ли? Да. Не е при мен. Отпуснато и при мен. Някъде запря. Макарата. Някъде запря въжето. Другата червена. Другата червена. Лови. Червеното е хубаво, виж над нея червеното и прави корем. Бялото е. Да не в макарата да излязва нещо. Добре. Давай. Тръгна. Беше Това е било. заключила беше, да. Добре, чакай малко. Кацна без крило. Дайте да лигне на земята направо. Беше не. Сега се ми стръпна. Те са изтръпали краката на това да Не, лигне. не съм. Не са ли? Още малко. Червената ръчка ни я хващали. Не за червените. Да. Питала съм. Така. Браво. Жорка. Да спасим човека. Радост е Откачи долу. се. Сега. Ти си горе. Да. Казвай какво става с тебе. Жорка, Отпусни. чакай малко. Някой може ли прати някой челник? Чакай. Жорка, отпусни червеното въже. И по-малко да се качва с дървета. От кога се надяваме? Кой че читали, че нямат качване? Гледай на бор. Гледай бор да не ги вика. Ако май да тръгваме да могат да обърнат. Ти си разменеш телефон нещо с него или? Ами, той не ми дай. Добре.